Това е нещо, което исках много да ти покажа. Ами, мисля, че е станало супер. Много Желая успех много. Успех. Благодаря. Така че ще идваме тук и да репетираме, и да ни запознавате с нови таланти, което е супер важно. Което е и идеята. Тоест, големите таланти на Варна могат да намерят място, което да се ушлайфат добре. И то в различни посоки. Да. От колко време така сте почнали тази инициатива? От 1 юли отворихме. 1 юли. А преди това? Преди това доста... Идеята как се роди? Просто... Идеята беше много интересна. Аз всъщност съм ученик на Валери. Вярваш ти? И понеже фамилията ми е Барабанов, наистина е Барабанов. Така ли? Нищо случайно няма. Нищо случайно няма. Барабан и се роди такава идея, че... И се запали. Да, се запалих много. Той имаше много голямо желание и има все още желание да направи нещо подобно, вече е направено, но което трябва да порасне, се надявам, да по-големи мащаби. Ами, много е важно да има такова място, аз как обръщам към себе си, но наистина е важно да има такова място, защото децата не могат просто да стоят по улиците или да са в телефоните си, а много често няма места, където да развият различни таланти. Тоест ти се чудиш, отиваш в апартамент някъде, който преподава китара, друг път отиваш сега малко танци някъде другаде, сега пеене, еди къде си или вкъщи идва. Тук е място, където може да намериш всичко на едно място. И най-готиното е, че може да се събирате и в различни ансамбли да работите заедно. Тоест не е изолирано само да свириш на инструмент или да пееш, а вече се правят и групи от хората, които идват и страхотно. Могат да работят заедно. много добър час. Много благодарим, Оли. И аз ви благодаря. И до скоро. До скоро. Станете един до друг и си кажем чао. Чао. Супер.